Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Hello Neighbor и днес ще се опитам да отключа поне тайната врата. Така, добре, супер, тук имаме мивка, но с топла вода само. Я, да се опитам да... Чайте, как се пълнеше това, бе? Я? Така, дали ще я напълня? А, добре, пълня. Не спри! Да напълним, за да оправим кролбара. Няма идея колко мале това побира повече от цистерна, бе. What the fuck? Добре, стига толкова. Ама е с топла вода и не знам дали ще се свърши работа. То не че има значение. Просто така са направили канчето, бе. Да извадя това, че... Мале, ама... Това не ми харесва, много голямо е. На камера. Той е някъде тук. Май си за постълбите. Да. А не, отиват на го... Ей! Фак. Ами... Тогава аз най-добре да разгледам тук. Имам още един фенер. В неговата стая какво може да открием? Печка! Празни шкафове. Още едно фенерче. Абе! Видя ли ме? Не знам дали не ме видя. О, видял ме. Не, не, не бъркай! Сега какво правя? Сложи капан. Ти ще имам капана, па няма да се хвана на него. Нямам място. Ок, трябва да стане нещо фенерчето. Така ли не, че тук има... С какво ме виждаш, бе? Ох, пръста ми стърчи обаче. Той отвън. Мисля, че влезе вътре. О, боже мой. Сено играя това със серията от Ада. Добре, вече не работи. Това не знам дали трябваше да го включвам или не. О, шит, о, шит, о, нига, о, нига, о, нига, рън, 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 рън! Не, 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 не! Размина ми се. Добре, няма да му дам да я хване. Сега. Вече мога да се кача там, където трябваше. И мисля, че е време да отидем. Проблема е как да стигнем до там. Ох, как ме видя, бе! Добре. Щупих му прозореца. Надявам се да не го оправи. Давай, давай, върви натам. Супер. Тихо. Тук има камера обаче. Мляко, как го държа, все едно. Две камери, 50 камери, 100 камери. Колко за бога е набъхал този? Край, този момент, фараме. Фак, бе, защо има толкова много камери? Имам, нига. Ще трябва да спра тока първо. Кво? Заковава прозорците?
Абе, тая игра става все по-трудна, бе. Гличнах се! Боже мой. Така. Ей, сега с какво да щупя? Като знам, че с каквото и да щупя, може да мине от другата страна. Мале как се завъртя. Мале как се завъртя. Добре. Щупих го успешно без проблем. Тук вече... А! Теам. Защо това? Защо това е затворено? Добре, тук обаче е отворено. Вуаля! Намерихме още един чадър. О, стаята на слънцето! О, аз съм господ. Календарче. Разкари се тука. Нищо интересно. Винокъл. Аз съм такъв винокъл. Но, за какво ми е? Вау! О, имаме тайна врата! Как да вляза тук обаче? Аз бинокъл, може би... Ще успея да видя. Трънки виждам обаче. Добре, как се влиза тук? А ти се мърдат, май. Я. Ноп. Не! Пуснете ме! Добре, защо е направена тази врата, когато не може да се влезе? Вау. Окей, това преди го нямаше, поне не си спомням да го имаше. Си оставя бинокъла в себе си. Сега. Мисля, че се сещам на къде трябва да отида. Дето преди бях ходил. Така. 3, 2, 1, go! Стой, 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 стой! Замина. Замина си. Рипчедър. Колко 8 минути от началото на клипа. Найс. Бум, бич. Ох, добре, че го оцелих, защото... Ето май нямаше значение дали ще го оцеля или не. Аха, ето сега мога да стигна до кроубара. Обаче се хлъзнах. Хлъзнах се като... Паси фела. Оу нига, оу нига, оу нига, но, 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 но. Стой далеч, стой далеч, стой далеч. Не ме виждаш, не ме виждаш, не ме виждаш, плиз, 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 плиз. Стави ме, брат. Стави ми, искам да живея. Идва, май. Или май бъгна. Огнеш ръката ме заболя. Абе! Кюфте мръсно такова. Капан, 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 бърдю. А кроубара е стинал, бе. Той сам си стива. Ева си пича съм. Така. Тук е затворено. Нали това не ме интересува. Как ме видя, бе? Как? Как? Ох, скарах се къл. О, фак ю. Добре. Станах с фенерче, кроу... А, и фенерче нямам. Опа. През защото да нямаш фенер е най-тъпто нещо на света. Оставам си лейката тук. След което трябва да си намеря фенер. В коя стая имаше най-много фенери? А в тая неговата. Окей, първо ще трябва обаче да му изключа тока. Дай са. Да ме кощи спре тока. Табум. Чистия камери ми писна да ме виждаш. Ще взема тигана, за да те шивам с него. И сега. Така ходя като със щит. Са, откъде ме видя, ако не е тайна? Къде ме видя? Къде си? Откъде? Ехо! Това да не се... Горе? Окей, това значи, че мога да действам.
Отвори го тоз фризер, бе. Отвори го. Тук по принцип отгоре придумаше нещо. Аха, има го, дай още. Все още го има. Онова дето отключва всякакви врати. Ще яко ако си го взема. Трябва ми. Трябва ми, искам да си го взема. Араде! Още един стол, мейби. Зего! О, Джизус! Аса! Вече си имам вход към тая врата. Това обаче ми изчезна, така че... Трябваше да го използвам май за друга врата, ама... Не, аз... Не, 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 влез, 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 той беше през вратата. Окей. Все това, няма значение. Защо го използвах обаче за тук, като тук вече... А, тук вече не ми трябва. Оф, нищо. Падат ябълки отгоре. Е да можеха да падат и пари. Така. Нищо тък, но тук ще имам. Абе! Доколкото помня, поне в единицата. От тук ако се качим нагоре, трябваше да излезем. Абе, не, ама това е кръстоска между единица и другите части. И реално... Тук нищо няма да спечеля, ако си направя път, нали? Алей! Май да. О, боже мой, бъгнах се. Не, не, не видя, ма! Почвам да си нервям. Дали си я затворил тъпия фризер? Искам да взема тъпата ки карта просто. Добре. Мисля, че започва да се топи лекичко. Или поне така ми се струва. Абе, ако го отаковам с... С каквото и да било, дали дява се тако по-бързо. Бум! Не. Тази стая какво има? Ха! Това не мога да го отвъртя, окей. А какви сте стипки да ти се слагал той, бе? Психично не добре. Така. Сега какво ми остана да видя? Тук. Вече бях... О, той е тук! Е-оу. Грешка. Отвори се, бе. Пак бъгнах се. Яме тук, кой имаш? Бе, притопни му къде се скрия тук, така че... Тая стая коя беше? О! Може да използвам това нещо за тук. Ох, аз съм идиот. Ако помните, тук беше синия ключ. Обаче аз нямам магнит. А магнита е тук долу бил! О, щит, дай тук къде беше магнита! О, дем. Абе, а тук какво имаше, бе? Имаше някакви букуци, я. Просто букуци. Добре, факапнах. Не можеш да дойдеш, брато. О, чудърче. Не това, бе. Чадъра. Лейка. Колко още лейки ще намеря, бе? Ох, сърби. Но, край фана. Единственото, което трябва да направя в момента е да изчакам, за да се разтопи. Това. Като ако не се лъжа. Това някъде отгоре ли се спираше?
Да, токато е тъмно, аз как мога да видя нещо? Без вендер е сама добре, така по-бива. Така по-бива. Той е отвън. Не си го е затворил. О-о, видяме, тежко ме видя. Добре, тъкно ще бъде още по-светло. Значи, когато е тъмно, просто трябва да го оставям да ме хваща и да. Всичко ще бъде окей. Okay. Червената стая, тя беше най-отгоре. Брат, какво правиш тук по дяволите посред бял ден? Какво търсиш майната си в коридора? Ходи някъде! Кво? Как го хвърлих зад мен? Как става тоя трик, бе? Когато хвърлиш... Добре, че не го видя. Ами той сега, когато е отворена... Я да подкарам. Не мога. Не мога. Както ви казах, това е... някаква... гадна кръстоска между първата част и последната, някакви. Такива. И... Я, сега ще разберем колко е кръстоска. Стой. Какво имам тук? Два чадъра. Защо подарите ми два чадъра? Той е тропана някъде. Идва. Защо идваш на тук? Изчезвай! Не те обичам. Голяма гадина е. Човек не може да се отърве от него. Това нещо трябва да спра ток към него, за да спре се. Такова. За да се размръзне. Проблема е, че аз това капнах. И... О, да. Зеления ключ. Добре бе, а как да стигна до там, като реално... Играта ми се струва по-различна, обаче пък и... Спрях тока. Чайте. Скочи де! Падни! Така. Та видим сега какво имаме тук. Врата. Оф, пускай с кутийке. Бум. Така. За тук ми трябваше синия ключ, ако не се лъжи, или червения. Опси. Тук мисля, че няма как да се качи. Той се чупи вратата! Полека бе, брат. Ай, как дойде? Fuck you! Аааа, значи трябва да шивам с двата крака в бъбреците. За да спрежда ме преследваш май. Просто газ давам. Ама се блъснах в него! Той сляп ли е? Това беше най-големия фейл ever. Карта, не мога да те взема заедно с това. Не мога ли? Тея мига. Защо си пропилях отварянето на една безплатна врата така? Сега не знам на къде е хванал. О! Иначе много яки капани ми е заложил бе. Много яки. Я не нагоре какво имаше. О, без пистолети. Ако искам па да вляза с пистолет, какво става? Дръп. Е, не мога запали. Ами в тая врата? Тук па заключено. О! Какъв е тоя пилон бе? Тоя пилон преди го нямаше май. Уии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 иii Май като цяло ще е най-добре да си ресне играта. Чете бе, не е тук. А на къде беше бе? А! Аха, ето е дупката.
така. Добре, не го ли хванах този ключ? Не, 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 тебе трябва да те взема теб. Теб може да оставя. Ха! Е, бати фела. Бати фела. Нямам думи. Съм идиот. Саме видя! Иначе го взех, ама... Няма да ме види, че му влизам в къща, нали? Ха? Защо винаги хващаш на там? Защо не хванеш на другата страна? Или защо изобщо не хванеш пътя към гората? Ха? Някъде тук трябва да си, нали? Не, това не ми харесва. Остави ме да живея. А, какво искаш от мен? А, изпукам главата с този кашон. Еми, пичове! До тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако нещо не се справя и следващия път мисля да направя рестарт на играта и да не го заснема, просто за да си взема онова там и да отключа някоя врата, дето ми е нужно. Някакъв ключ, дето не го знам къде, а не по този тъп начин да си го изхарча онова и после да се чуя откъде си намеря ключ. И да. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви хареса, ако така му да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и броича гляхте. Бай-бай!